Традиционното питие на българите ракийката отново разбуни духовете. Нови три предложения за промяна на законодателството, което регламентира производството на домашна ракия у нас, са регистрирани в деловодството на Народното събрание. Вносителите на първия искат хората да могат да варят до 30 литра ракия в къщи, без да плащат акциз. Във втория се предлага да се върне старото положение на закона, който действаше у нас преди Нова година. Ще припомня, че до края на миналия декември беше разрешено казаните да бъдат с обща вместимост до 1000 литра и да работят целогодишно. Третият законопроект е на Герб. В становището към него управляващите под натиска на производителите и любителите на най-българската напитка дадоха заден ход, отстъпвайки от идеята си казаните да работят само 6 месеца в годината от 1 юли до 31 декември. В поредните промени на закона за акциза и данъчните складове е записано, че казанджиите отново ще могат да варят целогодишно ракейка. Редом с предлаганото облегчение обаче в предложението на ГЕРБ цъка ново ограничение. В закона се въвежда понятието «малък обект за дестилация», като това определение било част от европейската директива. Малък казан ще бъде този, който произвежда до 2500 литра ракия от 40 до 42 градуса. Така само количеството от същите тези 2500 литра ракия, изпечена в една казанджийница, ще се плаща с намален акциз. Така било разписано в европейските изисквания – твърдят в становище от финансовото министерство. Според производителите новата идея на управляващите ще ги унищожи. Тя ще сложи край на производството на домашна ракия, защото няма да има кой да я произвежда. Представители на Националното сдружение Българска домашна рекия излязоха с изявление, с което искат да запознаят българските граждани с новия закон за традиционната българска напитка и съществуващите разпоредби в Съвета на Европа. Според тях съответстващите разпоредби в нашето законодателство не отразяват правилно смисъла на текстовете от директивата, заради която уж се правят тези промени. Те търсят подкрепата на хората, за да запазят българските традиции и да се противодейства на монополистите и техните лобисти в парламента. В Европейската директива се казва, че всяко лице с регистрирано лозарско или овощарско стопанство може да лицензира на свое име малка дистилационна. В нея може да произвежда годишно до 10 хектолитра чист алкохол от своята собствена продукция. Това прави около 2500 литра. А за дестилационните на етилов алкохол, които се използват само за услуги на населението, в директивата няма ограничение. Нито за общия обем на съдовете, нито за периода през който имат право да работят. Новите рестрикции, които ще се стоварят на гърба на малките производители, ще облагодетелстват единствено и само големите от алкохолната индустрия. Така малките ще бъдат принудени или да минат сивия сектор, или просто да затворят. Всяко правителство, идвайки на власт, обещава, че малкият и среден бизнес са негов приоритет. Но от законите, които накрая се приемат в парламента, става видно, че това не е точно така. Затова някой трябва да каже стоп на подмяната. Защото освен малък бизнес имаме и традиции. От ние българите произвеждаме домашна ракия, консервираме земнина, варим лютеница, правим вино, събираме мети билки, гледаме домашни животни и правим луканки и суджуци, заквасваме кисело мляко и приготвяме сирене и кашкавал. В годините назад варенето на ракията се е превърнало в неизменна част от битието на българина. Нека тези, които днес пак посягат на домашната ракийка, не забравят, че нас като нация ни има благодарение на уникалните ни традиции и бит, които сме длъжни да завещаем на следващите поколения. Но преди това просто трябва да ги съхраним.